защото е записана за готварския курс. Ще изключа това. Всъщност работя за Блосъм. Говорихме по телефона. Предложих ти работа. Обичам Блосъм. Знаете Марчело? Опитваме се. Но вчера той ми затвори. И реших да пробвам лично. Значи дойде във Венеция за това. Каква работа, Бърче? Мамо, моля те, ще обяснявам. Вече имам работа. Но закъснявам, така че трябва да отида да се провлека. Ще се видим после. Джеси. Ще е забавно. На здраве. Салути. Салути. Ей! Здравей! Изглеждаш страхотно. Благодаря ти също. Благодаря. Тези изглеждат добре. Да, нали? Да. Еха. Да. Как откри готварското училище на Марчело? Един от готвачите в ресторанта ми го препоръча. Записах се в курс на Марчело миналата година и ми хареса, така че ето ме пак тук. Значи си готвач? Общ работник в ресторант Сиатъл, но мечтата ми е